Аре, трагедия! Караме ли? Караме ли? Ти ударил със святна. Дискали ли ме? Снимай се. Не. Сега спасам става. Кой се мъчи там в гората? Чакай. Помощ искаш ли? Чакай, не пипай. Първо преди да кажи. Чакай! Искаш ли помоща? Тук е колеблива ситуацията, дали да му се помогне на чичката или да не му се помогне. Само е лек мотора и затова си го носи. Но, ето, лекия мотор. Лекия мотор няма нужда. Няма нужда от помощ. Лекия мотор. Това Цвайка, покажи. Минали отпреди и си направили дупки такива. Кой бе? Вместо да минавате вие първи. Напротив, бяха направени дупки. Тия дупки сте си ги направили още преди това, преди миналата седмица сте издали. Друго си лекото моторче, ама пак слиза надолу. Няма контра. Нищо, се са засили като хората. Не, аз предния път е тук пак на свободна и този път пак. Дидо, айде ти си! Аре бе, давай Дидо, качи се. Това много гаран, мамо, да я правим чувство, че се Не, високо е, ти много надолу са би, тъй че не. Да, като се пускаш друго изглежда. Викам, че му е святка в тикота. Аз този път надъхвам, викам святка ще го излетя. Това е по-хубаво отгоре се заселиш. Не е по-хубаво, че аз. На мен додолу да е тия корни предната гума и викам сега давам газ, а ме. Никой не. Пък си оцелил свободната ли? Пак свободна, да. Но определи се... Аре бе, Дитко, ще ми падне батерията. Бе.
Ива! Ще фаним, бе? След това попад малко попад. Това обърна. Аре, дитко, няма да се смеем, давай! Той Стефан дел гледа, той му загря мотора. Да. Да. От тука, от тука! Браво, дитко! Удари ли си кръста? Няма долу и обо. Кръста. Абе, Джо, не виждаш, че трябва да видиш наляво? Не. Няма, но окей. Мина обратно ще е по-стуга. Още по-да. Дидио, сега наобратно. Аз пак на свободна ще. Да. Как тръгна? Как тръгна? Няма да пускам, до средата е пак давам газ никой. Купа. А? Пак отново. Как ще мога да се раздари по-то? Много изтървах се измител. Паднал ли? Я го закачи хубаво. Той е сластика, как го фани отгоре долу. Горе-долу го паща. Ами, да обгърне раницата. Той е вашето каране ли, бе? Само носите.